Здравейте, хора! Аз съм Светозар от Game Studios BG. Да ви кажа нещо. Може да има клипове на Firecraft след 2 дена или днеска може да има. Зависи. Да. И другото. Няма да правя клипове само с моя приятел Миром, защото това ще е малко тъпо. Все пак трябва и сам да правя клипчета, нали? Нещо, че каналът не се казва Светозар Владимиров, но не знах как да го напиша, да го направя Game Studios BG. Така че овчакате малко. Така че съжалявам. Но все пак качваме клипове. И клипа ще го направя 1 минутка. Да. Ама аз не нямам днеска да ми е такова от компютъра, защото знаете, монитора ми е стар. Едни от най-стария, защото плазмата ми изгоря. И трябва да го водя на ремонт. Да. Ако се чуете, аз съм на 9 години и Миро е на 9 години. Да. И мисля, това е клипа. Да. Лайкнете клипа. По-скоро харесайте клипа. Споделете клипа. Абонирайте се за нас. И оставете по един коментар. И аз бях Светозар и вие бяхте с Game Studios BG. И до скоро!